Очакваме развитието на технологичната индустрия в България през следващото 3-месечие в някаква степен да повтори ситуацията в държавата. Тоест няма яснота на къде ще се тръгне. Проектите, които са започнати, вероятно ще върват. Ще бъдат финансирани основно с парите на европейските данъкоплатци, плюс парите от бюджета. Очакваме намаляване на капиталовите инвестиции, очакваме проблеми в ръста на пазара, предимно с хардуер. Очакваме софтуерния бизнес да върви добре. Телекомуникационните компании по принцип трендът е надолу. Може би ще се стабилизира, може би не. Ще го видим. За хардуерния пазар няма никаква яснота посоката в момента. Значи нашите прогнози са, че след доброто първо 3-месечие, сравнително доброто, защото се очакваше да бъде много по-тежко, второто 3-месечие, след като се случиха тези събития, няма яснота по отношение на пазара. Почти никаква яснота. Определено в ритейлерите ще има напрежение.